Здравейте, хора! Днес ще снимам първото видео в моя канал. След мен е с Рами. И днеска ще ви покажа моята сутрешна рутина, първото ми видео в моя канал. Аз съм Георги, живея в Германия и малко българска ми е куца. И затова извинявайте, ако нещо не може да ме разберете. Ето моя аутфит. Да, така съм облечен. Играчката на сестра ми. И днес ще ви покажа моята сутрешна рутина. Измих си зъбите, измих си лицето, ядох за закуска, отидох до тоалетната, облечих се и нататък ще го правя, за да ви покажа и другите неща. И ще се видим след малко в банята да видя как ще правя моята голяма коса. Да. Ето сега ще се видим в банята. Не, за нещо не става. Нямам опит за това, извинявайте. Ще се видим в банята. Това го научих от Антистудио. Да се признае. И днес ще си правим косата. За това ми трябва един ластик. Сравнително толкова голям. И ако имате голяма коса и си търсите хубава прическа, ще ви трябва гел, ако искате. Може да използвате и аз каквото използвам. Само че не мога да намеря. И сега се връщам. И ето намерих я, беше в пода, не я видях. Тази пиана за коса, да. Това е пиана за коса и върши работа като гела. Взимате един гребен, това е на майка ми, измивате гребена, след това, знаете как да измивате един гребен, затова не ви показвам, измивате си косата, но не сякаш ще се къпате малко. Само намокрете така малко. Щях да покажа на немски, но ще свикна. Ето така да изглежда мокра. Да намеря кърпата. Цяла вода, пална от закачалката и се бършите. Но не да стане чисто суха, малко влажна да е косата ви. Чакайте да ви обясня какво аз ви обяснявам. Чакай малко. Аз говоря хубаво български, просто сега се притеснявам за това. Ето, така. За това малко чета ми са криво, защото не гледам в камерата сега, за да видя какво проява. Е така малко. Аз не виждам нищо буквално. Някъде толкова пиана. Сега ще ви покажа. Ако не работи, малко натискам така право. Пак клатите малко и той ще започне. Понякога се бъдва. Това не е вече. Ето така. Някъде толкова пиана. Останалата пиана тук я махате и си измивате пръста. И оставате пианата, където сте я взели. Да, сега ще ти правя косата и на тебе. И правите буквално назад. Който иска и може друга прическа, може да така да си направите, но аз предпочитам тази. Пак ви казвам, не гледам в камерата, защото гледам какво правя. И съм на колене отново.
О, шит. Може и да се случи много да сте намокрили и да стане малко беля в гърба ви. Малко беля. Тези идват така настрани, защото трябва да ги фанете това. Така. Сега така е добре. Сега ми опитва да си сложи тя пяна, а ще ти сложа, чакай малко. Взимате ластика, правите така и отивате и ето така. Фащате, ама хубаво. Ето така, фащате. Всичко отзад фащате, правите така. Вече тук сами си решавате как ще ги затворите. Трябва хубаво да са затворени. За да отваряме, правиме назад така, правиме го сякаш бързалка, но така. Ще ме разберете, аз ще ви покажа. Ето така трябва да изглежда. Мисля, че видяхте. Ставате и ако имате пяна по челото или някъде отстрани, взимате малко вода, миете си ръцете първо, после си взимате малко вода, като ви са мокри ръцете. Махате пяната, да кажем, че тук има пянето, така я махате и взимате гърбата и от мокрото бършите. Избършите ръцете и вуаля! Имате си перфектната прическа и така може вече да започнем деня. Не приличам на кошар вече и ще се видим после. Хора, реши ще излезе навънка, но е много вали. И затова ще седим малко тук. Вратата е отворена, ето. Може да видите. Ето има хора. И малко чист въздух и да ви разкажа повече за мене. Аз съм Георги и съм на 11. Аз съм Георги Йорданов Манов и съм на 11. Моето хоби е да плувам. Моите любими животни са кучета, коне, лъвове, също автобонкове. Не се страхувай. Ти не се спря с тези топчета. Чакайте малко. И да, сами пана. Фон слага си топчета и ходи с тях и реши да слиза стълби с тях. Ние сме в първия етаж. Първия буквално има стълби да слизаш. Ето колко. 1, 2, 3, 4. 4 стълби. И тук надолу има перални и така нататък. И тук си е височко. Има доста стълби. Тя реши да ги слиза. Къде ще ходи? Това защо не излезе вънка? Реши да слиза стълбите. Тя видя как аз... извинявайте. Тя видя как аз слязах на стълби и реши тя да слиза и се преби на куче. И сега, когато вали, аз знаете ли какво правя? Стои си вкъщи. Но ми става скучно и аз имам Nintendo Switch, но днеска нещо не ми се играе на Nintendo Switch-а. Тук имаме малко тъмничко. Аз ще светна лампата. Днеска не ми се играе на Nintendo Switch-а. За това ще ви покажа какво правя друго. И в свободното си време строя лейко. Играя на Nintendo Switch, но сега не ми се играе. Сестра ми щупва моите готови легота и аз си строя нещо друго от тях. Например, има коли, строя коли, тя ги щупва и аз строя нещо друго. Например,
един път си построих ван от една счупена кола. Той беше малък, защото частите не бяха предвидени за ван, а бяха предвидени за кола. И колата беше ето толкова някъде, а вана беше така. Така някъде, така. Малък ван. Много малък, защото частите бяха буквално малко. И успях един малък ван да направя и тя го щупи. И затова понякога ми се строи лего. Да, ето взех си 4 гуми. И мисля пак да построим някакво ламарке. Да. Ето. Започнах, но това не иска. Това не пасва с това, защото той не е направен за ламарке, той е направен за кола. Но ще го измисля. И ще ви остава, като съм готов с това ламарке, ще ви покажа ламаркето. И това се получи от моята. Щеше да бъде ламарке, но реших да бъде голкар. Ето, това са скорости, ето кормилото. Това, ако можете да видите, това е седалката. Това е нещо като преграда, това черното, това е седалката. Това са скоростите, ето кормилото, гумите и му сложих това Ауди, не можах да намеря на Porsche. Аз не харесвам много Ауди, ако някой харесва, добре, но не можах да намеря онова на Porsche и затова му сложих Ауди, но мисля, че стана брутално. И това беше много достатъчно трудно. Това беше просто едно малко видео да се представя за моя канал и какво правя за това време. За тези 12 минути. Сега ще стане 13, доколкото да ви кажа. И оплашме. Чао от мене. Ще се видим и в моите други видеа. И чао, абонирайте се.